Thank you, Mrs. Fenner, for this introduction. I would now be pleased to deliver Deputy Prime Minister's Gabriel address to you all. Уважаема госпожо Фенер, уважаеми министър Василев, уважаеми посланици, уважаеми участници и гости на форума. Бих искал да благодаря за поканата и да поздравя организаторите на форума Strengthening Transparency and Governance through Collective Action, Базилския институт за управление, Министерство на финансите, Американската търговска камера, Българо-швейцарската търговска камера и Transparency International България. Темата днес е повече от актуална и важна. Добавената стойност е вдаването на добри практики в борбата срещу едно от най-вредните и опасни обществени явления, каквото е корупцията. Корупцията подкопава демократичните устои на обществото и институциите на една държава. Тя опорочава справедливостта в публичната среда, създава тежки неравенства и слага спирачки пред икономическия растеж. Тя стои в основата на редица различни по вид престъпления. Отдаването на подкупи и търговията с влияние до трансграничните престъпни схеми, включващи пране на пари. Тя не е изолирано местно явление, а представлява феномен, чието негативни последствия могат да бъдат преодолени с всеобхватни мерки. В Конвенцията на ООН срещу корупцията е изразено ясното убеждение, че се изисква всеобхватен и мултидисциплинарен подход за ефективното предотвратяване и борба с корупцията. Тук идва значението на антикорупционното колективно действие, което е основната тема на днешното събитие. Колективните действия обединяват представители на частния сектор, институции на правителството и гражданското общество в борбата с корупцията в общ и споделен подход за намиране на общи решения. В намирането на общите решения за един общ проблем, какъвто е корупцията, е съществено споделянето на натрупания опит, добрите идеи и практики, национални, международни, от гледна точка на институции, компании, представители на неправителствени организации и гражданско общество. Различните сектори имат различни перспективи и всяка една от тях е полезна и добре дошла в този процес. Убедена съм, че провеждането на този форум ще бъде платформа именно за това. Ще се радвам днес да бъдат откроени онези добри практики, които дават отговор на въпросите, които гражданите си задават. Каква е ролята на публичните институции, кои са силните и слаби страни на колективното действие, как да ги адресираме и с какви инструменти за контрол разполагаме. Ще се радвам да останем в контакт, пожелавам успех на инициативата и много ползотворни дискусии по тази изключително съществена тема. Мария Габриел.